Здравейте отново, уважаеми зрители на BOMB Action TV. Включваме се пряко от плажната ивица на Варненския район Спорхово, където ще проследим двубоя за третото място на 15-то издание на Beach Volley Варна Open. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е главният организатор и инициатор на тази превара Евгений Петков. Любо Стойков и Ники Колев срещу Милен Стоянов и Калоян Канев. Какво да очакваме от този сблъсък за третата позиция? И двете двойки са изключително опитни. Любомир Стойков ми е партньор по плажния волейбол. И очаквам наистина един много успорван матч. Просто няма с какво да се изненадат двата отбора, се познават много добре. И наистина очаквам много атракция в този двубой. Появи се така малко по-силен вятър. Все още подходящ ли е такъв условие? Да? Ами сигурен съм, че Милен иска много да духа вятър, защото той се чувства много по-спокоен, когато духа повече вятър. Много е техничен. Но и отсреща двамата му опонента също много обичат да духа вятър, така че вятър няма да е предпоставка за по-слабо технически изпълнение. Така, поздрав между двата отбора за третото място. Ще ги различавате добре и цяло в бял спортен екип е двойката Милен Стоянов, Калоян Канев, а с бели потници и черни гащета са Любо Стойков и Николай Колев. Така и ще започне този двобой. Вдясно на вашите екрани Стойков и Колев, а вляво Стоянов и Канев. Сервиза ще изпълня. Да видим сега. Ще започне ли с екшен този двобой за третото място? Не. Мрежа и точка първа за Милен Стоянов и Калоян Канев. Пак повтарям, в цяло бял спортен екип вляво на вашите екрани. Преди малко Валентин Братоев така бе доста остър към тези, които отговарят за плажния волейбол, напълно в така, негов типичен стил. Подкрепи твоето мнение, дори така сподели, че ще да попита министър Кралев, като дори на награждаването, какво се прави за плажния волейбол. Аз мисля, че ще го направи, доколкото му познавам. Аз не мисля, че министър е човека, който трябва да прави нещо за плажния волейбол. Министър е човека, който трябва да може да одобри проект за плажен волейбол. Естествено, трябва да му се представи подобен проект, дългосрочен, краткосрочен план, бизнес план, ако щеш, какво се очаква, как трябва да се постигне. И тогава наистина можем да искаме от господин Кралев да се случва нещо, в което зависи от него. В момента той е човек, който не може да огрее навсякъде, няма и как да се случи. Затова по-скоро трябва да го запознаем какво е състоянието по-скоро и какво може да бъде, отколкото да се търси нещо от него самия. Така, 2-1 точки са за Милен Стоянов. 3-1 вече за Стоянов и Канев. Няколко думи да кажеш за зрителите. Предполагам, не всички познават двете двойки. Да представиш първо Любо Стойков и Ники Колев вдясно на вашите екрани. Уважаеми зрители, са черните гащета. Едва ли имат нужда до представяне, но може би за тези, които се занимават с плажен волейбол. Ами, както на всички казваме, това са доените на този спорт. Над 20 години са на кортовете заедно и с Милен Стоянов. Това са хора, които общо взето много обичат този спорт и наистина го владеят до много високо спортно майсторство, го владеят този спорт. Така че можем да се наслаждаваме само на играта им като атракция, като техника и като изпълнение. Доста бързо приключват точките, както каза и ти, при мъжете, колкото при жените. Много по-трудно е при мъжете да има такива разиграни, защото и са и по-силови, и по-прецизни се случват нещата. Друга е височината, която се гони, силата още на ударите, така че нормално е да приключват. Но и тук виждаме, че има разигравания, доста оспорвани, така че ще е интересно. Така 5-2 за Стоянов и Канев. И двата отбора така, с един малко по-висок и по-нисък състезател. Мисля, че равнопоставени са, бих казал. Човек, както ти каза, блокировач и човек защитник. Точно така, това прави предпоставката да стане по-интересно, защото блокировач е човека, който наистина профилиран в това, може да прави и силова атака, блок, а защитника, грижайки се за полето отзад, наистина с атрактивни защити, прави този спорт наистина много привлекателен за гледане. 6-2 за Стоянов. Това, че Милен е съдия, помага ли му по някакъв начин случай? Ами трябва да ви кажа, че това помага изключително в ферплея, защото състезателите толкова вече са ангажирани към спорта и толкова се чувстват вътре в нещата, че помагат на съдиите. Аз мога да кажа, че на този матч няма да има нужда от съдия, познавайки момчетата.
но все пак може да има някой тънка ситуация, дето е хубаво дали просто съдята да се намести да каже той какво е видял. Но аз мисля, че ще бъде пълен ферплей. Така, нямаше ти тук на коментаторския пулт. Как би коментирал победата на Стефани Кълсева и Катя Александрова срещу Мария Ладжова и Йоана Калфинова? Прибориха се, определено се прибориха момичетата. Много атрактивни разиграни. Аз съм изключително доволен, защото това означава, че турнира се е получил добре. Достигнали са най-правилните двойки до финала, както коментирах и по-рано, и те ми го доказаха и двете двойки с игра. Със същата сила можеше да победят и Мария с Йоана, защото видяхте, че беше изключително спорен до последните точки. Много красиви разигравания, много атракция в защита. Много добре сложени момичета, видяхте, предполагам. Така че наистина това е радост за волейболния фен. Предполагам си доволен, вече има и доста повече публика. Предполагам за финала ще дойдат още повече. Абсолютно нормално, въпреки че времето не... Поглеждам нагоре. Не предразполага случайните хора от плажа, т.е. плажовите са празни заради лошото време. Имайте предвид, че когато е хубаво времето, дори случайни, които не знаят, случайни поживащи, които не знаят, че има турнир днес, спират се, гледат, харесва им. А сега общо взето само хората, които са в спорта, знаят, че има турнир, ангажирани са, дали са приятели, дали просто обичат спорта, само това са хората, които в момента присъстват. И те първа ще идват и още хора. Надявам се да не ги стресне времето. Така, ти спомена, че когато ти го преорганизираш турнир, се съобразяват със сият. Надявам се наистина да издържи поне около, още и до големия финал, около час-два. 8-6 за Стоянов и Канев. Много комбинации тук забелях на някои пъти по къси диагонал така използват. И двата отбора им се получава. Да, определено техниката им е на високо ниво. Виждате, че полето е доста голямо за човек, който сам покрива и съответно тези технични удари, дали по диагонала, дали по правата, трябва да се покрият с доста усилия физически. Затова е толкова трудно, нали, да се играе в защита, но абсолютно нормално. Подготвените състезатели го правят. 9-7, сега видяхме един планш на Милен Стоянов. Много концентриран, отдавна не съм го забелязал така да е. Толкова вглъбен, дори не се разсейваше по време на заигравката. Не го казвам в негово оправдание, но той не е свикнал да играе матч за трето място. Той по принцип е свикнал в финали да играе. Днес има и други ангажименти, празнува рожден ден на дъщеря си. Общо взето с няколко неща се занимава, но виждам, че добре се справя. Бяха наистина много на една точка бяха от това да играят финала, но не им се получи последната точка. И Градинаров и Братоев успяха да обърнат матча. Надхитрене ще има тук тези опитни двойки? О, да. Виждате, че наистина голямо надхитрене. Започват да бият в единия, обръщат в другия, бият по средата. Т.е. наистина изключително надхитрене виждаме в първите минути. 10-8 за тандема Стоянов-Канев срещу Стойков и Колев. Сега 10-9. Ами, сега доста близко вървят. Ами, знаете кои са важните точки, вече съм ги казал. Мисля, че до 17-18 точка, ако някой не дръпне много в резултата, после ще се проличи психиката реално. До тогава си мисля, че наистина ще бъде надлъгване. Направи по-трудното, бих казал, заставането, а сега не прецени точно. Не искаше да се направи правата, защото там се изтегли блокировача. Абсолютно нормално е там, ако се вкара топката, да е по-трудно да се отреагира, защото си в движение. Докато Милен беше добре позициониран и ако беше решил да прави нещо друго, ще е по-трудно да се играе в защита. И затова искаше по правата да изненада блокировача, но факт е, че излезе малко алата. 12-9 при това прекъсване. Глътка въздух и за двата отбора. Смяташ ли, че ще се разминем без... Надявам се да е по-гласконен човека отгоре и да реши днеска да ми спести поне бурята. Да. Аз нямам нищо против вече да прикапи. Вече я преживяхте вчера, да. Да прикапи, да привали мъничко, но не е, нали, да има отново бурята от вчера. Тоест дъжд може малко, но малко да не е проливен. Нормално е да се играе даже и на дъжд. Така че нормални атмосферни условия. Днеска не видях, но пясъкът е перфектен. Имаш ли нужда от така
освежаване в предишните дви? Да, бяхме подготвили, пръскахме пяска, защото доста така се нажежава. Факт е обаче, че имах и комфорта да ползвам доста игрища, добра организация от наша страна. Да, виждам, че има и помощно игрище. Да, което предразположи изцяло да играем спокойно мачовете, да дам почивка на състезателите между 1 и 3, когато са най-големите жеги. Тоест успях и малко и да спестя и от техните физически усилия, да ги запазя по-свежи. Така че мисля, че добре се получава. Сега се връщаме отново на терена при резултат 12-9. Така едно от редките по-дълги разигравания. Видим кой в крайна сметка ще сложи тук печелившата точка. Колко? И 13-9. Колко успява да я отиграй? Аз очаквах даже силово, но заложи на по-сигурни удар. Реално това, което се получи, е, че и двата отбора играха много предпазливо. Нямаше някой, който да се нагърби да отиграе топката. Всеки си разчиташе на по-скоро на грешка на другия. Казах, че са доста опитни, сега да не казвам и възраст, но може ли умората пък да се окаже решаваща, ако стигне до тайбрек? Ами не, аз не мисля, че умората. По-скоро, ако има дълги разигравания, по-скоро това би натежало. Иначе като цяло дните са доста щадящи за тях. Двойката Колев и Стойков бяха от потока на победителите, както и Стоянов и Канев. Така че не са натрупали умора. По-скоро умора са натрупали Градинаров и Братоев, защото те имаха повече мачове. Те бяха от губещия поток. На този етап не им личи да се... Не. Времето е много подходящо. В такова време няма никакви шансове за подготвен състезател да почувства каквото и да било. За Братоев обаче, така би сега не специфично, не стандартно каза, че в тропически после се намира. Да, той е по-скоро от гледна точка на това, че всеки ден ветрове, променливи, да. Бури, слънце, голяма жега, нали? Тоест, ние сме свикнали на жега, по-скоро бурята ни изненада в интереснистата, защото във Варна рядко са такива бури. Но ето, че и това се звучи. Мен ми харесва, че е доста амбициран, дори заяви така претенции да участва и на следващата олимпиада като плажна двойка, което е доста така амбиция. Но не уточни с кого са, дали с брат или с Мирослав Градинаров? С брат се трудно ще сформира двойка, предвид характерите на двамата, но факт е, че има наистина техническите данни. От тук нататък наистина му трябва упоритост и постоянство. Естествено трябва да има и условията от гледна точка на подкрепа на федерация. Да, това беше основата. Защото реално ни в момента нямаме представителни двойки, нито едно първенство. И ако имате са някакви такива участия, пак някой е решил, че ще отиде да участва. Молим се на федерацията да дадат подписи, защото официално трябва да дадат подписи. И това е нещо, което нали, определя това дали е успешно или не нещо. 15-10 само да кажа за Стоянов и Канев и сега 15-11. Ти каза, че няма как да сформират тандем, но каза, че има афинитет брат му към това. Дори са пробвали няколко пъти. Доколкото си спомня последно, мисля, че Милен Стоянов и Борис Янков, тези, които ни представяха на Балканяда на по-плажен волейбол. Така отдавна беше. Да, Борито и Милен бяха едните, но и Николай Колев също не представяше с Нивен, после с Коце Стойков. Така че пак казвам, че има хора, които имат желание, но до тук по-скоро е някакви такива желания и точно хората, които искат само със спонсориране, без програма, без постоянство, а така не се получава, защото реално няма как, като не участваш на всички турнири, да трупаш достатъчно точки, като не натрупаш точки, на следващия турнир си отново квалификант. Няма как по този начин нали, да имаш успех, да бъдеш успех. Ще дам примери Турция, и Сърбия, и Румъния, страни, които ги биехме по олимпиадите и балканялите, както си искаме, нали, да говорим за плажния волейбол. Сега в момента са много-много напред. Много-много напред, но това са страни, които са заложили на това, че ще развиват този спорт и го правят методологично. Точно така, 17-12 в момента е резултата при сервис на Колев. Възможно сега за Милен Стоянов с лекота се справиха тук. И сега лесна топка за
Канев, 18 на 12. Преди малко видях така леко се поизнерви Любо Стойков, така не е типично, доста така хладнокръвен. По принцип това, което го издерви, е двойния удар на Калуян. Според мен им можеше да се свирне тази топка, по преценка естествено винаги на съдията. Но ръцете му бяха раздалечени една от друга, което е наистина предпоставка за двоен удар. Затова имаха претенции състезателите. Това, което е по-неспецифичното, което наблюдаваме, е, че малко по-лош контрол имат по-опитните състезатели. Отлична блокада сега на Кане. Да. 19-12. Това мисля, че е първата блокада за двубоя. Не виждам много силови атаки. Много се спестяват, много внимателно играят двата отбора. Това може би е и липса, за това е липсват и букарите. Технично Колев за 13-та точка, 19-13. Колкото виждам от всички ти имаш най-добро наблюдение, Миро Градинов ли е най-високия в този турнир като цяло? Да, определено Миро мисля, че печели под тези параметри. Отделно е Миро и доста отскоклив, така че доста добре му е на втория етаж. Сега възможност за Милен Стоянов да затвори този първи сет. Да видим сега тук. Понатисна малко повече Колев и... Сега много елегантно изпълнение на Любо Стойков. 20 на 14. Виждате да бъде аплодиран и от съперниците. Да, това е доста трудно, защото ако обърнете внимание, Любо и Милен са хората, които си позволяват дигане отгоре. Другите състезатели избягват, защото не се чувстват сигурни в това. Точно, да, трябва да. Отлична преценка. Ими преценка, рискуваш да ти свира двоен или носена. Виждате, че Любо направи нещо още по-трудно. Не само, че направи подобен начин, а успя да отбележи точка, което е доста трудно. Истина, наблюдаваме много качествен плажен волейбол. Сега тук Милен Стоянов обаче... Не, по-добре да се пази в този случай. Сега минават от по-хубавата страна. Видяхте, че преди малко ни подгори една топка. Доста опитен състезател, който в момента, в който види, че водят повече, може да се спести за една-две топки, защото знае, че следващата е въпрос на отиграване. Така че мисля, че сега ще затворят и гейма. Възможно сега. Милен Стоянов и бележи 21-та точка. Така Стоянов и Канев печелят първия гейм от този двубой за третото място срещу Стойков и Колев. Така ще има и кратка почивка. Така, отдих. Както каза Евгений, времето е много добро за сега. Надявам се така и да се запази за финалния двубой, който ще започне точно в 18 часа. Уважаеми зрители по BeOneBe Action TV, а веднага след това започва и церемонията по награждаването. Така имаме уверение от главния организатор, че ще бъде много стегната, така че надявам се да проследим и нея, тъй като призьорите ще бъдат наградени лично от министър на младежта и спорта Красен Кралев, който мисля, че е потвърдил. Да, потвърди, дано наистина да не се случи нещо екстремно и различно в графика му, така че да може да присъства, защото наистина това ще... Добре и за състезателите, добре ще бъде и за нас като организатори да види какво сме се справили. А и предпоставка за един добър разговор, в който наистина да дадем нашите планове, да заявим поне нашето желание, да работим последователно и да се случат нещата по доста по-хубав начин от това, което правим в момента. В момента всичко е на парче. Да, определено има слабост към волейбола. Министър Кралев успя с негово съдействие най-вече да вземе тази квалификация, която буквално с либорени дни ще се проведе тук морската ни столица. България срещу Пуерто Рико, Египет и Бразилия. Битка за една квота за Олимпиадата до година в Токио. Пожелаваме успех на нашите волейболни национали. Както каза и Валио Братоев, това е най-добрата волейболна публика у нас. Надявам се така да бъде и на плажния волейбол. Ми така е, стига да има какво да гледа. Колкото повече състезания, колкото повече атракции, колкото повече силни мачове, толкова интереса се засилва към спорта, към това да се гледа, да се упражнява. Реално инвестицията, хубавото при плажния волейбол, че инвестицията не е толкова голяма. Реално това, което трябва да си купиш, е една топка. От там нататък игрищата не се плащат във Варна, което е много добре за всички, които са решили, че трябва да спортуват или че искат да спортуват. Точно. Например, давам София, там момчето, което е направил кортовите, реално трябва да ги избие, защото инвестицията е огромна. Братов е спомена за контурите в Парчарел, за тях точно, говорим, така, да, че доста инвестиции е. Много голяма инвестицията, там проектът е много голям, наистина адмирации за човека, който ги прави, защото
8 корта, с басейн, с плаж, с това, което се опитва да направи с хотелска част, т.е. да затвори цикъла и да може да се подготвят състезатели, когато има състезания, пък да може да настани състезателите в хотелската част. Тоест, наистина, да затвори кръга, да. Затваря кръга, но това е частно, това няма нищо общо с министерство, с федерация, с каквото и да било различно от това, освен частно. Както и във Варна имаме човек, който си направи частен корт закрит, само защото е голям фен и когато зимата не може да се играе реално на плажа, да има къде да се играе, но и там инвестицията е огромна и реално няма избиване тази инвестиция. Дори да вземаш наем за корта, нямаш възможност да избиеш или то близките 20-30 години, което не мислим. 3 на 2 точки сега за Стоянов и Канев. Вдясно на вашите екрани и цял спортен бял екип. Много добро изпълнение. Изненада ги преди малко Овен Канев със своя сервис. Сега добре блокира. Това, което доста ползва, спорна топка, да. Да, това, което успя да ползва Канев, е точно това, което ви казах аз с вятъра. Засилва сервиса. Тази дясна половина се оказва наистина доста по-благоприятна. 4 на 2 точки за Стоянов и Канев. Изцяло бял спортен екип. Канев успя да ги изненада с пас отдолу. Реално никой не очакваше. Всеки очакваше, че ще вдигне топката на Милен, но малко рисково от негова страна, но пък печеливши. Явно се възползват максимално от ситуацията с вятъра. Да, длъжни са да опитат да дръпнат малко в точки, защото те после отиват от по-неприятната страна и тогава пък противниците ще се възползват. Отличен сервис. На линията точно. 5 на 2 за Канев и Стоянов след този добре изпълнен сервис на Канев. Смяна на полетата. Така мисля, че тук няма да се стигне май до трети сет или още е рано за да... Не ги отписвайте, макар че това, което виждам по, чисто по физиономите на по-опитната двойка, не говори добре. Тоест няма го това да разбирателство и синхрон. Реално аз съм свикнал да играя с Любо, познаваме се много добре, знаем всеки един момент кой какво ще направи, докато в момента виждаме точно това, че лек дисинхрон има в тази двойка и се сърдят общо взето къде ми е вдигната, къде е защитата, как е от игра. Страхотно разиграване. Да, много добре. Страхотно разиграване. В крайна сметка за Стойков и Колев тук 5 на 3, т.е. 3 на 5. Да. Сега той ще изпълнява сервис. Еми, много да наблюдаваме повече такива разигравания. Надявам се и в финала ще ги видим. Така като че ли повече настроение има в двойката Стоянов-Канев? Да. Някак си по-спокойни са за момента, виждат, че водят мача, притеснението в момента са по-скоро. Те не са притеснени, ами по-скоро не могат да направят синхрона помежду си. Факт е, че те не са играли въобще заедно, освен на турнира. Говоря за Стойков и Колев. Не предизвика една грешка от Колев. Не съм го виждал да прави такива грешки. Но факт е, че е елементарна грешка от негова страна. Те не си говорят много така, то няма нужда, те се разбира с поглед, предполагам, но... Ами... Това, което виждам, да, е оправдание от единия или по-скоро търсене в вината в другия. Непризнаване на собствената си грешка, а търсене на вината в партньора. Сега добър забив на Стойко. Което е най-лошия вариант. И при добро посрещане и изнасене, и без блокада, беше длъжен да отиграе. Не, ти определено до болка познаваш Любо Стойков и играта му, така че 4 на 6 изпълнява Колев. Тук свари неподготвен Милен Стоянов, 5 на 6. Да, не очакваше толкова силен сервис. Той ни подходи, видимо, за силен сервис, но това, което му помага, е големия опит. Знае, че вятъра духа срещу него и че може да вкара малко повече сила, а пък вятъра да свърши останалата част. Отново Колев изпълнява сега. Възможно за равенство в резултата и то е факт вече. 6 на 6. Добра серия. Добра серия. Милен е влязал да посреща пол в 6, за да покрие малко на Калуян полето. Но точно това пък дари предпоставка за Колев да изпълни силен сервис по правата. В случая печеливш. Но има го в матча. Някой път нарочно се правят тези неща, да го принудиш да обърне малко сервиса, за да помогнеш на партньора си пък да диша и да се успокои. Виждате дигане отгоре, страхотно спасяване на Милен.
Да, ето направи опита, по-трудното, да. Всъщност опита да завърши точката. Да. И този удар е изключително труден, защото идва зад гърба ти, трябва да прецениш и вятъра, трябва да прецениш на какво разстояние си от мрежата. Пусти ли я малко по-назад, тя ще бъде спасена от другите състезатели. Това рискува по-късно, но... Дължен е да рискува да я пусне максимално близо до мрежата, да стане точка. Е, сега успя, да. Сега му идва от по-удобната страна. Той я вижда, пред него е, не е зад гърба му и реално вече много по-трудно е сбъркала. Добър отскок има Милен Стоянов. Аз, въпреки не е особено високия си ръст, така винаги и много подходящо заставане и много навременно бих казал, точно знае кога да... Страхотен усет има Милен и това, което наистина много му помага е китката. Той има страхотна ръка, която много го слуша. И е много разнообразен. Има страхотни удари, които му помагат в трудни ситуации. 8 на 8 равенство. Да видим сега кой ще поведе в резултата. Много елегантни изпълнения тук от страна на Любо Стойков. И тук успя да ги изненада Калоян Канев. Точка за белия тим и 9 на 8. А мисля, че Милен последно се изявяваше в Дунав, Русия, ако не се лъжа. Ами даже си мисля, че последно беше в бяла. А може. Да. Като то по-скоро му е като хоби, отколкото като нещо сериозно. Но факт е, че много има какво да даде на всички млади състезатели. Мрежа на Любо и... 10 на 8. 10 да. На 8. Ще изпълнява Калоян Канев сега. Специфично при Любо е, че той изнерви ли се малко, по-скоро му пречи това, отколкото да му помага. Той сам си го признава това. Николай Колев е от хората, които може да те изнерви. Да, с това каменно изражение. Да, да, да. Не показва емоция, предполагам, че вътрешно го изживява. Да, определено. Докато при мен аз съм такъв, че пък като се изнервя по-добре започвам да играя. И така, хората са различни. Милен също е от хората, който е много емоционален и вкара ли емоция, тогава му се получават още повече нещата и успява да зареди партньора си и съответно пък да повлияе на противниците. Това е много важно. 11 на 9, сега отново Милен Стоянов изпълнява. Да, поедосва се Любо Стойков, виждаме го така. Да, да, това е първо, ти си го познаваш. Познавам се го добре, не му се получават удари, които до сега винаги са му се получавали. Или поне когато е играл с мен. Много лошо гледа и Ники Колев. Нормално е, когато се греши много, те много добре знаят, че непредизвиканите грешки са точно онова разковниче, което ще спечели или ще загуби мача. И в момента те виждат, че се бият сами реално, защото с техни грешки се бележат много леки точки, а леките точки никой не иска да ги дава. 12 на 9, мисля, че още не е всичко е решено. Да, това е абсолютно резултат, който може да бъде променен. Бяхме свидетели на мачове, които с по 4, 5 до 6 точки разлика и биват спестявани и обръщани като мача. Да, виждам, че финалистите вече започнаха да загряват вляво от нас Братоев и Градинаров. Така звездната двойка, както ги наричат колегите. Има защо. Това са наистина хора, които са дали на спорта и то много, и като имена, и като и национален отбор. Общо взето наистина популярни са. А и са добри. Така, сега се връщаме отново при 12 на 9. Стойков, много технично изпълнение, 12 на 10. Това няма са... да се предадат без бой, това абсолютно, е ясно. Абсолютно, абсолютно. Това е със сигурност. Това са бойци, които са свикнали да играят за последна точка. И това е един от най-силните удари, пък на Любо, по-острия диагонал. Другия му е същия плякане по правата. Така че, да видим сега от силната страна. Много атрактивно разиграване. Защитниците се проявиха доста добре. Много хубав с лява ръка изпълни тук, но добро изпълнение на Ники Холев. Да, затруднена позиция. Успя да отиграе. Милен успя да я защити, но колко не се ориентира добре в ситуацията и не може да достигне топката. И възможно за равенство. При 11 на 12 сервира Николай Колев. Много силен сервис, така добре насочен. Сега Канев. Не успя да
като замисъл добре, но като изпълнение се получи равенство 12-12. Три поредни точки. Далеч от доброто изпълнение беше това за Канев. Не ползва добре ръста си, според мен. Може много по-добре. Сваля ръката, което губи от остротата на атаката му. Дори да иска да я пуска, той ако я направи защита, няма защитник кой да изкара тази топка. Или ако изкараше, е доста трудна за контрол. Но виждам, че това, което прави Канев, е сваля ръката и оттам вече губи малко и ориентация. Тоест, пак той не е младия от четиримата на... Да, определено, но опита му вече е доста богат в плажа, защото той няколко години вече е състезател по плажен волейбол, тренира заедно с нас и с Милен. Общо взето, наистина, трябва да е понатрупал вече опит. Много равенство, 13-13. Завързва се тази втора част. Нищо по-хубаво от това. Да. Селюбо Стойков. Ще ги изненада. Очакваше Милен. Трудна топка тук. Тук спорна бих казал, но... Не, аут е. Аут. Що Милен е там и е казал, че аут. Милен е за мен един от хората, който е за ферплей номер едно, може би. Не би излагал противниците. Те са големи приятели извън корта, така че никакъв шанс за това. Отлична блокада на Канев сега, 15-13. Ето, поздравяват се. Това наистина е най-хубавото, въпреки така оспорваният бобой. Абсолютно пълен ферплей на много високо ниво в плажния волейбол. Много рядко може да видите някой да спори и то, нали, един срещу друг. Може да има някъде спор с съдията, но това е по-скоро емоционално, по-скоро адреналин. Сега Канев завършено, тук мисля, че грешката беше на Колев при... Няколко такива грешки виждам при него, което наистина не е специфично. Отдавам го единствено на това, че не е играл на такива условия. В Кърджали вятър няма. Да. И все пак нека да умерим дължимото, че ако не е той в Кърджали, да, и с помощта, разбира се, се превръща в център условен. Безспорно, значи всичко, което се случва в Кърджали в момента е заради него. Младите се въртят около него, общо взето имат му уважението и респекта. Така че това е човека, който трябва да се възползваме всички, че го има и да си го ползваме за това да развиваме в тази област, където той живее, там да се развива плажния волейбол. А да се пожелаем и други, освен Бургас и други да се включат. Може да се случат нещата, стига пак казвам да се направи една програма, да се направи план, да се направи нещо, което да е последователно, целенасочено. За да има смисъл, защото всичко друго е на парче, всичко друго е турнир, днеска го има, утре го няма и така не може да запалим нито децата, нито аматьорите. Така, както ти каза, виждам, че почти целият отбор на Марица Пловдив е тук. Волейболи се наблюдават с голямо внимание двобоите. Да, след това реално това, което ще направим е наистина за аматьорите, за хората във Варна, град Варна. Наистина една хубава инициатива, нощен турнир, който страхотно разиграване. Наистина едно от най-продължителните, да видим как ще завърши. Много технично, отново добра игра защита. Има двата отбора. Елегантно тук прехвърли Колев и сега малко не му достигна. 17-13, много важна точка за Стоянов и Канев. Доста несериозна точка според мен. Не подходиха много сериозно Колев и Стойков и ще си патят за това, защото за мен това беше една от най-важните им точки. При такава хубава защита да не си завършиш, а да направиш 3-4 пускания до мрежата. Милен не е от хората, който да не си покрие тази позиция, така че... Сега до някъде се ревършира 14-17, но мисля, че това не е техният матч на Стойков и Колев днес. Някакси не им върви. Има и такива срещи. Има, но според мен не го играят с настроение, оттам падна всичко.
ако има настроение, нещата се получават и адреналина, и емоцията е друга. Както и ти каза, матчът с третото място винаги е така, не е от най-концентрираните. И двата отбора са разочаровани, че не са на финал. Да, това го гарантирам. Аз може би това са най-много матчове съм играл за трето място. И е факт, че е много трудно да се мобилизираш. Виждаме и Теди Салпаров. Теди Салпаров, да, тук ще премина по крена. Много добър на плажния волейбол е Теди. Макар, че казва, че вече не е достатъчно здрав за плажен волейбол. Но наистина той е от хората, които имат изключително чувство и като добър защитник пък много, много му се получава плажния волейбол. Но сигурно скоро няма да го видим. Дали пък няма да се яви в ролята на менеджери на треньор на Братоев и Гринаров? Отиди да ги поздрави, може да им пожелая успех, предполагам. Ми със сигурност, те са приятели, така че е абсолютно нормално. Като отидат в национален отбор, нали, знаете, че те прекарват повече време заедно, отколкото с семействата си, а те стават едно голямо семейство и наистина е изключително важно да са в разбирателство, синхрон, да има приятелски отношения, защото това прави отбора силен. 18 на 14, уважаеми зрители, това е последното прекъсване, може би и за мача, ако Стоянов и Канев успеят така да продължат добрата си серия. Това, което виждаме е наистина, че подказали са се Колев и Стойков. Тая почивка първо, че закъснява, второ е малко от принуда, но според мен е закъснява почивката като цяло. Връщам пак на онази точка, която трябваше да се я вземат. Дълго разиграване, 3-4 възможности. А са и от така по-силната страна, както казваш ти. Бяха от позицията, в която бяха от по-лошото поле и бяха задължени да се отиграят тая точка, защото от по-лошото поле да вземеш повече точки си е много добре. 19-2 точки ги делят от печеването на... Така че, както казваме и ти, Милен Стоянов, свикнал да играе в финал. Сега това ще му е малко отеха за третото място, но все пак спортната злоба и духа го водят. Той нямаше, ако бяха губили много на полуфинала, най-вероятно нямаше да го е толкова яд. Проблема е, сега че... само с една точка. Проблема е, че имаше матчбол. И го изпусна. Да. Рядко му се случва. И то няколко матчбола е. Нали, изпуснаха го като отбор. Не точно той, но общо взето за това сега, като сгрешите, грешите отборно. Не мога да кажа единия е сгрешил или другия. Матчбол сега за Канев и Стоянов. 20 на 14, да видим дали ще затворят тук матча. Изключително добро отиграване. 15 на 20. Не знам дали обърнахте внимание с кука направи Николай Колев тази топка. Доста трудно изпълнение. Добър контрол показа и страхотно отиграване. Сега си в по-подходящата половина, дали пък? Не. Не. Една точка все пак. Една точка грешка, с една грешка винаги може да се постигне. Добра блокада тук на Любо Стойков. 20 на 16. Не се предават. Правим чест наистина на опитните. Те няма да се предадат, но въпросът е, че това е на сайдаут. Тоест, прекалено много възможности има. Мисля, че все една ще успеят да отиграят. И в Милен ще отиграе задължително. Ето и това е... Аут. Аут. 20 на 17. Очаквахме тук, че ще сложи точка на спора, но... Не познах. Изкарай малко аут. Еми се още запазват надежди, така както и ти каза, че е трудничко, но... Насигурно вече изпълнява сервиза, да видим сега Милен Стоянов дали пък ще се възползва тук. Не. И мисля, че това беше всичко точно така. Стоянов и Канев печелят третото място в Beach Volley Varna Open, 15-то издание. И бронзовите медали и купата малко по-късно. Адмирации за четвърти в класирането Любо Стойков, Ники Колев. Така, уважаеми зрители, след кратко прекъсване, точно в 18 часа ще започне и финала на волейболната надпревара.